Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстои да видите 4 много интересни мини-игри. Ще започнем с онова, дето един е бомба и я прехвърля от човек на човек, след което имаме твистър с коли, това нещо не сте го виждали. Третото нещо е сумо с тирчета и четвъртото инфектед, където един е болен и трябва да се постарае да зарази всички. Преди да започнем да ви подсетя, че до вечера от 20:00 сме на живо в Twitch, а линк към профила ми може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още такива мини игри, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Между другото, аз гледам да стоя до други. Опа! Този ме блъска, това не е честно, ей! Иванчо! Мале! Бомбата е точно до мен, бягайте! Аз успях да се спася. Предадена е на Неончето. Той му я върна. И като гледам, този приятел вече ще си умре. 3, 2, 1. Успя да я предаде на Фреди и Фредито умря. Турбо, бягай, турбо! Чакай, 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 този идва зад нас. Не. Зад нас погониква мене. Не мога да се обърна. А, той смърча! Монстра, бягайте от монстра, бързо. Ле, ще скоча от тук. Така. Се беше прицелил в мене. Предада я на Nexair, някакъв си. Без значение, той като гледам ще умре обаче. 3, 2, 1, браво. Точно докато се търкалям и... О, не мога да повярвам, нямам думи. И сега какво правим? Умираме ли, хора? Умираме ли? Не! Предадох я! Не! Добре, че не тръгна към мен, защото щях да умра. Така! Бум! Готово! Оцелях този рунд! Спрете да ме обръщате, гадини такива! О, този ми я предаде! Не! Помощ! Монстър е! Не, умирам! Човек, това не е честно! Не трябва да свърша така! Аз заслужавам да живея! Не! Няма никой наоколо! С Богом живот! Човек, той монстър си усъвършенства колата! Айде, монстъре! Умираш! Не! Гадина такава! А, как се прецака? Ти сам се... И двамата умряха! Я да видиме кой знае цветовете. 3, 2, 1... Трябва ни черно! Черно! Ох! Застанах, но ме блъскат! Помощ! Земята се показа точно на края. Щях да изпадна за една бройка. И не блъсна за все сила, човек ми заби стената и не може да се справя. Сега ни трябва оранжево. Ето го! Не! Това беше оранжево! Ти ебаваш ли се? Фарби срещу крадеца. Финален рунд. Цветът е черен. Крадеца стъпи и този стъпи. В центъра е бизнес. Няма време. Така, че няма да му. Така, пърпа отново. Айде, чичи. Оп, айде. Този падна и крадец е победител. Пърпал. Тук съм, оцелях. Монстър е гад. Трубо се замина. Черно! Удри! Така, вайпаре! Падай! Айде, довиждане! Кои останахме? 6 човека, супер! Ау, монстър, защо се криеш във ъгъла мишка такава? Розово, тука съм! Там изпаднаха! Ох! Пинг! Точно тук съм! Супер! Този рунд никой не умря. Той е там. Останахме само трима! Айде! Трябва да го спечеля! Трябва да бъда бърз. Лайт! Ето го! Тук съм! Айде! Едно в едно сме! Мале, мога ли да го спечеля? Взех буст! Добре, това ще се опитам да направя.
Нека видим само на какво трябва да отидем, Yellow. Аааа! Аз умрях последен обаче. Равен, ей! Турбо монстра и онова момиче, което всички блъскат. Бързо на розово, бързо на розово, турбо, турбо! Не! Монстъра срещу момиче, да видим! Кой ще победи? Дали си толкова страшен, за колкото се представяш? Нека видим. Спри, спри, спри! Тя сама си го наби! Браво на монстърчето! Крадец, ела с мене във ъгълчето и да си пазим позициите. Не, ти си прекалено. Ясно съм. Жълто, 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 жълто! Така! Той успях да го изблъскам, ами той е аз тук! Спасих. Хайде, падай, падай, падай! Ей, не успя! Половината умряха. Ооо, кой ще бъде цветът? Жълто! Така! Опа! Монстъра, как го изблъскам, въй! Абе, ние всички сме живи. Да, възе, аре да не се бутаме нещо. Да, ние не се блъскаме. Само оставаме останалите. Накрая. Така, цветът ще бъде розов. Ето го, тук съм. Запазих се. Оу, там много хора умряха. Избутах. Трима избутах. Браво на Турбо. Nice. Така, останаха 8, а 4 сме от нашите, така че хайде да покажем, че България е мощна. Нец. Ела, ти покажи колко съм мощен. Така, оранжево. Не, това не беше оранжево! Това беше кафяво! Крадеца остана жив! В него е нашата надежда! И... Човек! Това ще бъде много болезнено! Така... На два отбора сме. О, монстъра, не! Монстъра, не! Щях да дойда и да те убия! Кълна се! Тък му започнахме и ти ми засипа здравето, нямам думи. Ей, той е тука. Не! Прескочих го! Васе, опиташ да ме бутнеш ли, бе? Да, опитах се. Така, монстъре! Пак ли ти, бе? Твар такава! Не, крадец, не! Да не си посмял! Да не си посмял. Ау, един от нашите си замина. Остави ме, гадина такава. Ще те блъснем. Васе, ти си ми като магнит. Приличаш ме като магнит, няма как да те. Монстър, давай се вас да го бутаме. Сега ще видиш ти кой е магнит. И чакам. Не. Задаш оцелели. Човек, не мога да вяра пред. Три се спаси. Не. Бързо. Това ще започне да изчезва, да се върна тук. Ето така. И сега да бъда внимателен. Оп. Турбо, не се опитвай. Лошо, Турбо. Ще умреш, Турбо. С Богом. Не, крадец! Ще умреш. Няма. Жив съм. Така. Може би обаче Дюна се... Крадец, бутни го, бе. Не. Не, дей. А защо по крадеца, бе? Не! Отивай си, животно! Да, жълтите спечелиха. Yes! Гледаш сега как и този джугли умира, къв е там. Ето е, приятел! Удри! Айде! Изпратихме го! И остана едно кирче. Остана едно! Искам аз! Оставете ми го! Не! Ще падна! Оцелях до края! Yes! Спечелихме! А, монстъра идва! Така! Той ме блъсна обаче... Его крадеца. Това ме плъска, човек. Тига, бе. Монстър е. Това е битъл. Така. Аз ще си харесам. Ей, той е приятел. Зеления. Блъскайте го. А така. И не успяхме. Абе, разкарайте се, бе. Няма. Давай битъл, бе. О, мене двама ме блъскат. Това не ми харесва. Ей, това тука също. Не. Турбо. Се, айде. Крадец, не. Времето ми стича, трябва да се върна. Така. Ох, не, моля ти се. Трепах внутри. Мале, отново се връщаме тук.
Ей, ето го това болня. Добре, аз бягам насам, ще се въртя в кръг. Знаеш какво? Той накрая ще се откаже май. Върти се, върти се, върти се, върти се. Това няма да свърши работа обаче. Монстъре, какво направи? Добре, разкарай го тук, а така. О, той скочи, забави се. Аз съм в безопасност за момента. Отказа от мен. Тръгна зад някакъв друг. И да в момента виждам, не го знам. Си... Много жалко си застанал там, идва за теб. Идва за теб. Тихо. Видях, омага, човек, не те ръчи някакъв ме убив гръб. О, те са много, те са много, не е само той. Не е само той. Това е лошо. Не се доближавайте, моля ви се. Тук е затворено, идват, крадец, идват. Има много. Леле. И нататък има. Виждам един с зелено над него. Вече 14 болни. Срещу 17, които не са. Монстъра, тази малка гад е зад мен. Това не ми харесва. Не, изобщо не ми харесва. Монстъра зарзен ли е? Разкарай се, не! Сега ще ви изядем. Обещавам ти, крадец. Човек. Ей, тук има едно приятелче, което ще скочи. Ела. Не, момчо! Бум! Готов си? Беше брутално. Ето го, той е, ето го! Удри! Само двама са живи. Кой е последния? Турбо! Турбо, изяжте го! Изяжте го! Всички към него! Няма да се измъкнеш, нали знаеш? Турбо е риб. Така. Гледайте какво става. Какво преследване само? Въй. Ще бъде ли честа моя? Нека видим! Yes! Аз го направих! Васе, идвам за теб. Не, Турбо, моля ти се, не дей. Нищо не съм ти направил. О, не. Тук има някакъв монстър, обръщай на другата страна. Вече станаха много 12 са. Но все пак трябва да отсебем. О, не. Наистина има някакъв откачен, дето подскача. Така, не, Турбо. И аз бягам от него. С Богом, приятели, 30 секунди. Хайде. Не ме гони, това трябва да е Турбо. О, отпред има още един. Станаха 19, ние сме само 12. Аз съм жив. Но ще оцелем. Ай назад, за да видя дали си. О, някакъв идва към мен, пускам буст. Не мога да повярвам, няма 10 секунди. А, времето изтича. Само 7 сме живите. Хайде, куличке, не ме предавай. Няма да спечели. Ще спечеля. Знаеш ли какво е? Yes. Леле, това доста ме напрегна. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай!